Се трябва да помагате на немощните. Да не благослови и Божият мир да бъде върху всички нас. Така. И да помните думите на Господа. Нека да седнем, да слушаме. Виждате ли? Да си припомните чрез Словото на Господа Исуса Христа днес какво ни казва сам Исус. Какво казва в Словото си? Вижте, във всичко ви показва, че така трудещите се трябва, слава да бъде на Бога, да помагате на немощните и да помните думите на Господа Исуса. Как Той е казал, по-блажено е да дава човек, отколкото да приема. Слава да бъде на Бога. Знаете ли защо по-блажено казва, че? Защото Христос даде себе си. Сиреч, Бог Отец изправи Сина си, защото Той е дал Бог Отец. И ние какво трябва да даваме? И ние трябва да даваме. Не е казал, дай Сина си, дъщеря си за жертва. Бог иска от нас да бъдем даващ народ. Защото сам Бог Отец дава. Исус, чрез Исус Христос. Исус дава. Бог Отец е дал Сина си. А ние какво трябва да дадем? На Исус. Ние на Христос трябва да дадем жертва. Знаете ли каква е жертвата? Молитвата на правилния. Трябва да се молиме. И когато се молиме, Бог слуша молитвата, казва на праведния. Сиреч. Всяка наша молитва, когато се молиме непрестанно, молете се непрестанно. Да не ви омръзва. По всяко време и навсякъде. О, как ще се молим тук ме срам, сега не може. Да не бъде един ден Бог да го срам от нас. Затова Словото казва и по-блажено е да дава човек, отколкото да приема. Като изговори това, коленичи и се помоли, всички тях и всички плакаха много и паднаха на шията на кой? На Павла. Вижте, апостол Павло с тези послания, които има най-много, той беше един гонител, знаеме, гонеше църквата Христова, но вижте, той беше се отрекал от себе си. Той беше отдал живота си на Господа. Затова днес иска и ние също да го правим. Да се оприличиме. И ние да дадем живота си на Господа. Ако ние дадем живота си на Господа и се приближаваме повече и повече до Него, нищо не може да ни се случи. Защото ние сме Негови деца, а Той е наш баща. Слава да бъде на Господа. Нека Бог да ме благослови. Наистина Божият мир и любов. Бог иска мир и любов. Ако има мир и любов, ние много лесно и много добре ще ни е. Защото ще се скриеме, както миналия път беше проповедал. Ще се скриеме в Христа Исуса и никой не може да ни грабне от Неговата ръка. Защото Той е най-силният. Той е победил. Тази победа ни е дал на нас и ние да бъдем такива. Дал ни е сила, дал ни е власт. Работете! Нека Божията благодат да бъде върху нас наистина. Божието помазание, Божието присъствие. Да знаем, че Исус Христос вчера, днес и до века е същия. Той не се променя. И ние днес трябва да искаме също промяна. Бог отново тук говори чрез Духът си. Пак за промяна. Няма промяна. Променете се. Променете се. Къде? Как, Господи? Кога? Какво да направим? Променете се. Елате. Такива, каквито сте отрудени променени. Аз ще ме променя. Аз ще утеша. Кога? Защото каквото и да поискаме, Господ е готов да ни го даде. Искайте, ще ви се даде. Почукайте, ще ви се отвори.
Слава да бъде на Господа. Защото Бог е велик Бог, всемогъщ Господ Бог. Няма друг подобен на Него. Той не избрал нас, не ние Него. Затова Бог е добрият пастир. И наистина в Филипяни 2 глава Словото говори, вижте, отново за смирение. Сигурно ни пречи ли народ? Не казвам пречи ли. Пречи ли. Абсолютно на всички. Пречи ли този гняв? Не върши Божията воля. Бог иска днеска смирение. Ако ти и аз наистина имаме това смирение, което Бог казва, смирете се под мощната ръка на Бога. Вижте какво казва. Да бъдем смирени какви като Христос, въпреки че бе бичуван, бит. Тоест беше смирен. И тъй, ако има някое насърчение, втората глава на Филипяни, 1 стих, в Христа или някоя отеха от Неговата любов, или някое общение на духа, или някое милосърдие и състрадание, направете радостта ми пълна. Слава да бъде на Бога. Виждате ли? И те, ако има някое насърчение в Христа Исуса, или някоя отеха от Неговата любов, или някое общение, значи днес Бог говори за смирение и любов. Ако тези неща се намират в сърцата ни и в умовете ни, знаете, че живота ни ще бъде прекрасен. Много лесен, но трябва да имаме смирението не на света, не любовта на света, защото любовта на света е, ще му обичаш. Но каква е наградата? Никаква. А любовта на Христос. Слава да бъде на Бога. Тази любов трябва да имаме. И смирението, което Бог ни дава, трябва да се смиряваме. Много пъти гневиме се, не само се гневиме, но ние се грешаваме от гневът си. И Господ казва, негативни думи да не излизат от наша уста. Сиреч, напразно изговаря името на Господа. Защото Той ти изкупи не със своята кръв. Казва, направете радостта ми пълна, като сте единомислени, като имате еднаква любов, един дух и една цел. Господи, каква е нашата цел? Каква е нашата прицелната точка? Пътя да извървиме, вярата да опазиме и един ден да видим лицето на Бога. Нека да каже амин. Да каже Господ, о, мало става, влезте в радостта на Господаря си. Сиречни църквата на Бога. Затова днес Бог говори за смирение и любов. Ако ги има тези неща в сърцата ни, в умовете ни, знайте, че каквото и да поискаме от Господа Исуса Христа, ще ни даде. Защо казваме това? Защото Бог не е лъжец. Бог е верен на своето обещание. И наистина да живеем с надеждата и да го очакваме, че един ден ще дойде. Да грабне църквата си. Слава да бъде на Бога. Но всичко зависи от нас. Знаете ли? Много пъти оставяме всичко на Господа в ръката, но не правим крачка действие. Може ли да не ходиш на работа и да взимаш пари? Може. Нали? Ама когато дойде дъно, нещо това не взимах пари, но нищо не взимам са. Защо не съм работил? Ние примерно работиме по 2 дни, ама защо не вземем за 4? Това да не сме ходили. А кога работиме 4, сега вече взехме за 4 дена пари. Това е добре. Добре сме сега. Защо? Така Господ иска да не награди днес, ако имаме смирение и любов. И коя е любов? Христовата. Кое е смирение? На Христос, а не на света. Защото света правят така. Обичат. Ако не обичат, не те обичат. И Господ казва. Или някое общение на духа, или някое милосърдие и състрадание. Направете радостта ми пълна. Виждате ли? Ако тези неща, милосърдие и състрадание, имаме в нас също, знайте, че радостта ми
ще е Павел. Слава апостол Павел към филипяните. Виждате ли? Какви прекрасни думи са това. Като сте единомислени, като имате еднаква любов и един дух и една цел, не правете нищо от съперничество или от щеславие, но с смиреномъдрие, нека всеки счита другия по-голем от себе си. Не даде всеки само за своето, но и всеки за чуждото. Имайте в себе си същия дух, който е имал, си рече Исус Христос. Духът на Бога. Ние си имаме човешкия дух, но Святия Дух в сърцата ни, който го запечатва. Много пъти Святия Дух оставяме настрани и караме по нашия си дух. Но нашия дух не може да работи както работи Святия Дух, който изпрати Исус Христос в сърцата ни. Казва, ще изпрати Утешителя в сърцата ни. Той да ме води и ръководи. Ако се оставяме на Духът на Бога да работи, всичко друго ще ни бъде лесно. Защо? Защото силният ни даде силата и властта да побеждаваме злото. Как ще побеждаваме злото? Чрез доброто. Побеждавайте злото чрез доброто. Да не ви омръзна да вършите добро. Ама Господи, не мога да, трудно ми. Може да е трудно. Но когато се приближаваш до Бога, всичко е лесно. Слава да бъде на Господа. Нека Бог да не благослови. Наистина, Бог е верен, Бог е животът. Бог е наистина живата вода. Бог е силният, верният, мощният Бог Израилев. Добър Бог. И наистина прославя живота си ден и нощ. Знаете ли? Нека приключи Словото. Има още малко. Слава да бъде на Бога. Много е важно и трябва като се молим винаги да споменаваме Израел, защото става страшно. Защото Бог казва, молете се, да се молим за Израел. Страшни неща стават, затова ние споменаваме в молитвата за Израел винаги, защото наистина народът става страшно нещо там. Вижте, Солунци, първо Солунци, 5 глава, казва така, 17 стих. Непрестанно се молете, за всичко благодарете. Преди да го получиш още, благодари на Господа. Знаете, че вече го имаш. Знаете ли? Това е вярно. Преди да го получиш, благодари на Бога. Искай и благодари. И вече се го получил. Да, Боже, аз го получих. Защо? Казваш го с вяра. Защото казвам, че без вяра не може да се угоди на Бога. И той тази вяра, колко носи напълно зърно, ако искаш и благодариш на Бога, знай, че вече си твоя. Става да бъде на Господа. Да, много пъти казвам, тук вайдете да сте къщата там по това, да вземе къщата. Да купиме къща в София. Добре? Там. Бог казва, елата такива, които сте отрудени и обременени. Бог изцелява без пари, без плата. Бог дава на кои? На тези, които мирът на Бога и любовта Христова е в него. Слава да бъде на Бога. За всичко благодарете. Вижте, не казва за 1, 2, 3, 4, 5 да благодарим. За всичко. Абсолютно за всичко благодарете. Благодарете за всичко. Искайте, защото са и за злото, и за доброто. Защото трябва да благодарим за злото. Бог няма да допусне зло за нас. Бог допуска изпитания. Какво е изпитание? Колкото мога да носиш. Ако можеш да носиш 50 кила, Бог ти ги дава точно. Грам не дава повече.
Защо? Като знаеш, че ще паднеш. Затова те държим в изпитание. Затова казвам, благодарете. Ето, непрестанно се молете, за всичко благодарете, за доброто. Защото Бог е избрал доброто за нас. Нали? Когато създаде Адам и Ева, какво се случи там? От всички дървета може да ядете, но само това дърво няма да ядете. Така. Виждате ли? Какво се случва? Бог е избрал доброто за нас. Видя му се добре и го направи. Да бъде светлина. Избира доброто за нас. И затова казва, непрестанно се молете, за всичко благодарете. С благодарност. Боже, аз ти благодаря, че получих това изцеление. Благодаря, че получих това благословение. Нали? Благодарим му. И той чува това. И погледа сърцата ни. Дали мирът и любовта на Господа е вътре в нас? И когато е в нас, Бог е готов да го направи. Защото казва, моята любов е приел. Моят мир ви дава, приел. Слава да бъде на Бога. Милостив и състрадателен. Господ Бог. Защото сам Господ ни казва, нали, че Божията воля за вас в Христа Исуса, духа не угасвайте. Знаете ли, духа не угасвайте. Кога се гаси духа? Когато не пребъдваш Словото на Бога, когато не се молиш, когато не казваш на Господа къде отиваш, какво ще направиш, това е духът, не угасвайте. Затова казва по-горния стих, непрестанно се молете за всичко, благодарете. Слава да бъде на Бога. Защото когато пребъдваш Словото, оттам се получава, Бог те получава. Оттам разговаря с Господа, че Словото му. Духът не угасвайте, а разпалвайте духът в себе си. Сиреч, смирението, любовта на Господ. И затова казва, непрестанно се молете. Защо? Защото знаем, че вятърът обикаля и се чуди кого да погълна от нас. Но духът, когато сме изпълнени със Святия Божий Дух, вярвате ли, че Той не може да се докосне до нас? Защо? Защото Бог ни е дал сила и глас да побеждаваме. И ние навсякъде и всякога ще бъдем победители. Слава да бъде на Бога. Нека Божията благодат и Божият мир и любов днес е в сърцата ни. Знаете ли, Бог наистина иска от нас това смирение и любов. Много пъти се случва, аз имам любов. Какво е това? Обичам си Господа по мой си начин. По кой начин твой? Но когато паднеш в малко изпитание или в проблем, не го искам. Защо? Писано е. Ще бъдете гонени. Ще бъдете намазени. Защо? Заради името ми. Защото аз първо бях, но аз победих сам света. А сега колко много сме в света? Колко много сме приели Господа? Много народ сме приели Господа. Но може би повечето са с устата, а с по-малко са със сърцето. Затова много знамения и чудеса не се вършат. Затова много неща, които Бог иска да го направи. Той е готов. Той е толкова пълно слушание и слуша и вижда всичко. И чака от нас само да искаме. Боже, дай ми. Никой не казва, както казваше един пастор, Боже, пий ме, а Боже, дай ми. Или както пък друг пастор казваше, животът не е само шоколад. Слава да бъде на Господа. Наистина, Бог е велик Бог. И сега вижте, в Колосяни 4 глава 2 стих казва, това са под заглавие допълнителни наставления. Какво казва? Отново Бог говори за молитвата. Бог иска да се молим непрестанно. Знаете ли, 4 дни работих, 4 нощи съм се молил.
Бог ми е свидетел, слава да бъде на Бога. По цели нощи, докато се молеше. С нощи в 2 часа съм заспал. И още не съм легнал от снощи от нощна до сега. Слава да бъде на Бога. Защо? Защото казах на Господа, Боже, аз не искам да заспим. Искам да бъда буден и трезвен. Защо? За да можем да хвалим и славим име пъти. Защо? Защото днес искам да отида на Твоето събрание, където Ти си ме доверил, да застана на мястото и да говоря на народа Ти. Какво имаш да им кажеш днес? И с нощи бех се спал почти в работата на лентата, където работим. Спим. Изведнъж вече почнах с молитва. Вижте, непрестанно самолете, за всичко благодарете, само да бъде на Бога. Що ще даде това скоро, Господ? Когато се молих, непрестанно се молете. Вика, Боже, благодаря Ти. И като се помолих, знаеш какво се случи? Просто аз се чудих сам. Толкова много на ленти ме местеха, за да се отмотим. Това Бог поправише. 10 минути там на бабното, 10 минути там да разпределяме плодове, или аз заспивам тук, нали? Но когато почнах да се моля, даже знаеш какво? Още смея да кажа, че примерно може да изкапим и ден, но нямаше да ми пречи. Защо? Защото се помолих на Бога. И Бог така ме разбудри и ме събуди, че още не ми се спи. Амин. Слава да бъде на Господа. Това е Господ, Христос. И вижте, допълнително наставление в Колосяни 4 глава, 2 стих. Постоянствайте в молитва и бдете в нея с благодарност. Ето виждате ли? Да бдиме с благодарност. Кога? Когато постоянно, сега, непрестанно и постоянно да се молим. Как? В духът. Рабашика Рабасанта, Монте Сенте Велика Манна Сила, Господ Христос. Молитва е общен и за нас, да ни отвори Бог врата за Словото, да разгласим тайната, която е в Христа. Слава да бъде на Бога. Ето, помолихме се за врата, Бог да ни отвори врата за Словото си. И ето, Бог отвори врата. И днес Словото е да се молиме и да бъдем, да имаме мир и любов от Господа. Много пъти казваме, Бог взема, Бог взема, Бог не е вземал нищо. Бог ми взема това да ми го върне. Не е верно. Бог никога не взима от нас. Напротив, Бог дава. Словото казва. Бог дава щедро, без покорява. Слава да бъде на Господа. И така, още и за нас, да ни отвори Бог врата за Словото, да разгласи тайната, която е в Христа, за която съм и в окови да я изявам, така както трябва да говоря. Отнасяйте се мъдро към външните, като използвате благовремието. Това, което говорите, да бъде винаги с благодат, подправено със сол, за да знаете как трябва да отговаряте. Сиреч на всеки. Виждате ли? Може ли манджа без сол, без да слагаме никаква сол? Не може, нали? Не се чува добре, аз не мога да разбера. Е така, зависи кой как ще манджата малко. Да бъде винаги с благодат, подправено със сол, за да знаете как трябва да отговаряте на всеки го. Слава да бъде на Бога. И ето виждате ли, както примерно говорихме са преди малко, може ли манджа или нещо сготвено да дадем абсолютно без никаква сол? Без никаква сол. То говори за без никаква сол. Не става? Не става. Защо? Защото така, нашите думи, когато изговаряме, когато говорим за Исуса Христа, да бъде с благодат, чрез Словото си. Да бъдем състрадателни, за да може Бог да даде ответ на нашите молитви.
Бог да даде ответ на нашите молби, на нашите трудности, на нашите проблеми. И наистина Духът говори да не говорим против брата си. Защото това е проблем. Ти не говориш против брати, ти говориш против Господа. Който е създал брати. Така. Обичай ближния както себе си. Слава да бъде на Бога. И казва сега отново, ако имаме смирението и любовта на Господа Бога, в Второзаконие 28 глава казва, ако слушаш прилежно гласът на Господа, ще бъдеш благословен. Кога, как, кога, какво? Чети 28 глава в Второзаконие, ще видиш кога и как. Навсякъде, при влизане, при излизане, по пътя, абсолютно навсякъде ще бъдеш благословен. Защо? Защото слушаш гласът на Господа, изпълняваш това, което Бог ти казва, вървиш по Неговия път. Смирението, любовта на Господа е в сърцето ти. И няма как Бог да не ти даде тези обещани благословения. Бог е казал на Авраам. Авраам излезе с отечеството си. И днес казва на нас също. Ето говори и за това. Да излезем и с отечеството, сиреч от греха и да отидем да се приближаваме към Бога. И ще дойдат тези чудесни, прекрасни благословения върху нас и живота ни. Казва, няма да взимате назаем, но ще давате. Слава да бъде на Бога. Няма да търсиме заеми, а ще даваме. Да бъдем даващи. И Словото този ден ни казва, по-блажени сме, когато даваме, отколкото взимаме. Ние, когато даваме, трябва да се радваме. Да. Що даваме, Значи, давайте, за да ви се дава. И така говори Словото. Той е меч с две острията. Затова трябва да бъдем народ какъв даващ. Давайте и ще ви се дава. Защото Бог, когато благославя, той благославя как? В изобилие. Колко много благослови Авраам. Не може да се изброи това благословение. Колко много благослови Йов също. Яков. Много благословения. И тази вдовица, където дължеха пари синовете й, какво се случи? Ето, голямо благословение. Дала е, върнала си е заема, дори и останаха пари да живее. Виждате ли? Тук всичко това, което се случва, Бог допуска върху нас, когато вижда нещо нередно, нещо неправилно за наше поправление, за да може да викаме само към Него и за Него, за да може винаги само да уповаваме на Него и само да викаме към Него. Абе, не ми трябва нищо, добре съм си, имам си всичко, за какво ми Господ? Не. Да не говорим за цар на Навуходоносор. Какво се случи? Цар говорим на Навуходоносор. Значи, като кажем думата цар, какво значи? Какъв е бил? Некой беден ли? Некой нямаше хляб ли? Или живееше в барака? Човек, който управляваше народа. Човек, който му се покланяше много народ. Но знаем много добре, че 3 души не са му се поклонили. Седрах, Мисак и Авденаго. Пророк Даниил също не му се поклонил. Отиде къде? В ямата. На лъвовете. Но какво се случи? Даниил там отиде как? Той е слъзнат, той знаеше нещо. Какво знаеше? Знаеше, че Бог е с него. Знаеше, че Бог няма да го изостави. Седрах, Мисак и Авденаго слезнаха в огъня. Защо? Знаеше, че Бог няма да ги изостави. Затова и ние казва, през огън и вода да минеш, не се бой, няма да се опариш. Защо? Защото аз съм с тебе. Не днес, до всичките дни на живота ти. Слава да бъде на Бога. Когато Моисей го беше в кошницата на водата, през вода, Седрах, Мисак и Авденаго, в огъня, няма да се опариш. Виждате ли? Вода и огън. Слава да бъде на Исус. Знаете ли в момента какво? Духът казва, че много обича Господ. Чувства се Божието присъствие. Божието помазание върху всеки един. Слава да бъде на Бога. Защото Бог казва, аз съм добрия пастир.
Аз съм Алфа и Омега, първият и последният, началото и края. Слава да бъде на Бога. Много е важно, когато се оставим на духът на Бога, да ме ръководи. Затова от днес направи. Смири се под мощната ръка на Господа. Искай любовта на Бога да изобилства вътре в сърцето ти. И знай, каквото и да поискаш от Господ. Бог е верен и праведен. Всичко стои и лежи в Неговата ръка. Защото Словото казва в Исаия 59. Какво казва там? Ръката на Господа не се е скъсила. Но много пъти ние оприличаваме, не, Бог няма да ми помогне. Ти го казваш. Каквото казваш, защо? Защото в езикът има сила. Ами изговаряй само благословения. Нали? Само благословения да изговаряй. Да. Господ казва. Молете се, благославяйте враговете ви. Когато ги благославяш, идва благословение върху теб. Когато даваш, идва върху теб също благословение. Когато си даваш. Затова нека наистина този ден Божието смирение и любов да е в сърцата ни. Не само на нас, които сме тук, на това място, на всички наши брати и сестри. Мирът на любов и любовта да изобилства в сърцата ни. Защото наистина времето на Бог е близо. Казва, ето скоро идвам, Господ. И чуваме, белезите ги има. Войни, народ против народ. Затова нека Бог да не благослови. Наистина, Божията благодат и Божията милост. Бог показва милост. Милост към всеки един от нас. Пуснах нещо, не знам. Натиснах нещо. И затова нека Бог да благослови и да освети сърцата и телата ни. Наистина да не излизат гнили думи от нашата уста. Също и за това. Защото когато говорим такива думи, кой ги говори? Сатана. Сатана е на омразата. Сатана е на злобата. Сатана е на кражбата, на лъжата. И знаеме, Бог не предупреждава. И за сребролюбието. Какво е сребролюбие? Знаете ли? Това е коренът на всички злини. Коренът. Ако този корен е в сърцата ни, все още сребролюбие, трябва да се молим. Ако са паднали листата, а коренът е останал, трябва да се молим Бог да ни помогне да го изкорениме. Да кажем на бързия помощник, който е източникът в живота ни, Боже, помогни ни. Слаби сме, не можем. И Бог е готов да помогне. И ще го направи. Със сигурност ще го направи. Защото Той избра нас, а не ние Него. Слава да бъде на Бога. Затова също и за това сребролюбие много е страшно нещо. Сребролюбието е коренът на всички злини. Казва коренът на всички злини. Влува в това сребролюбие. Затова нека Бог да не благослови. Нека да се молим наистина за всички брати и сестри. Всички да бъдем в едномислие. Защото това върши Божията воля. Молете се един на друг, за да оцелеете. Не казваме, Господи, само да се молим на Господа. Казва, молете се един на друг, за да оцелеете. Ще се молим за брат ми. Не, казва, молете се един на друг, за да оцелеете. Или си реч, да оздравеете. В какво? В Господа Исуса Христа. В духът на Бога, който е вложил в сърцата на всеки един, който го е приел. Знаете ли? Слава да бъде на Бога. Бог си знае кога. Трябва отново да си спомняме какъв бе заветът, договорът с Господа. Когато участвахме във водното кръщение, когато получихме завет с Господа. Когато приехме Господа. Защото много пъти забравяме това нещо. Кога се е случило? Какво се е случило тогава сам? Дали станах по-лош или по-добър като Христос? Дали наистина се моля за брат си, за сестра си? Дали се моля за вдовиците и сирачето?
Дали се моля за болните? Моля ли си се за брат си? Плакал ли си за брат си? Или ако ти почука брат и ти иска половинка хляб, ай, сега ще му дам, преди си смир, брат, Бог ще ти даде. Не бъди такъв. Казвам да не бъдем такива. Много вече да говоря в моето семейство. Не говоря само за църквата и за мен си говоря. За всички ние сме едно. Да, и моля. Нали казваме в едномислие, да бъдем всички в едномислие. А Бог казва, аз съм добрият пастир, а ние сме негови деца. Вижте какъв добър баща имаме. Дойде на земята и си какво са нам? Прообрази се, сиреч като слуга на всички. А ние какво правим? Виж колко сме доволни от живота. Христос ни дава ежедневието, Христос ни дава абсолютно всичко. Абсолютно всичко, което искаме. И всеки, който иска като получи, аз спим как трябва. Абе малко крадем и лъжем, ама аз спим как трябва. Бог знае. Това не ти от Бога. Да знаеш. Бог казва, искайте. Непрестанно се молете. И когато не се молиш, когато не пребъдваш Словото му, когато не разговаряш с Господа, когато не се молиш в духът, и ти си отделен. Пръчката отделена от лозята. Сиреч от Христос. Когато си отделен от Христос, Бог запушва ушите си и не иска да чува. Словото го казва. 59 глава на Исаия. Отепчало, не иска да чува. До кога не иска да чува? Докато не застанеш пред него. Както трябва. Боже, покайваме се, разкаяме. Защото покаянието, разкаянието води до какво? До спасение. Слава да бъде на Бога. Ако искаме да извървиме пътя, да опазиме вярата и да видим лицето на Бога, нека да искаме любовта му и смирението. Защото вършиме волята му тогава. Гневът не върши Божията воля. Гневът от неприятели. Знаеме, че ние воюваме срещу под небесните тъмни сили. Сиреч срещу началства, срещу нечистите духове. Но знай, че Бог ни е дал сила и власт. Бог ни е дал победата си, която Той е победил. И тази победа, ние трябва с тази победа да работиме. Да работиме в този свят. Защо света не идва по църквите? Защо идват за малко и бегат? Защо? Защото не видяха Христос в нас. Те искат да видят Христос в нас. Защото Христос го казва. Вие сте солта. Вие сте тези, които ще накарате хората да дойдат. Ние сме. Как? Идете и благовествайте. Идете проповядвайте. Какво трябва да проповядваме ние? Какво трябва да благовестваме? Покаяние. Покайте се. Защо? Защото Царството Небесно наближи. Защо казва това? Защото Бог не иска да погине нито един. Защото Той за всички си е дал кръвта. Нито един не иска да погине. А всички сиреч да бъдат спасени. Слава да бъде на Бога. И чрез нас трябва да стане това нещо. Да доведеме хората от света да влезнат в църквите, а не по кръчмите, не по дискотеките. Да дойдат в молитвения дом, който казва Христос. Моя дом ще се нарече молитвен. Слава да бъде на Бога. Затова нека Бог да не благослови. Божията любов и мир днес да изобилства. Защото нашият живот е скрит в Христа Исуса. Миналия път това беше проповедта. Нашият живот е скрит. И щом е скрит в Христа и го приемаме така, никой не може да не грабне от ръката му. Защото Бог казва, без моето знание и косъм няма да падам в вашите глави. Защо? Защото ние сме деца на Бога. Той е наш баща, а ние сме негови деца. Дори не наричаш, че сме негови приятели. Вижте, какъв добър баща имаме. Защо трябва да отидем отново в Боловача? Защо трябва да отидем отново в калта? Да си стоиме при Господа, да ни е скрит живота в Христа Исуса. За да може онези прекрасни благословения в Второзаконие да дойдат върху всички нас. И наистина този ден искаме Божието благословение, имаме нужда. Но на първо място мога да кажа,
духовно благословение, което идва от небето. Мъдрост. Да. Да мислиме за горното, а не за земното. И всичко останало и казваме, ще ни прибави Господ. Защо? Защото ние вече не мислиме за земното. Ние не сме от този свят, но ходиме в този свят и говориме само за Господа. Не отиваме със света, защото като отиваме в света, какво се случва? Имаме приятели в света, какво ставаме на Бога? Ставаме враг на Бога. Бог казва, идете, проповядвайте, говорете. И когато една душа се покая, цялото небе се радва. Брат Бойко много ме радва, че почна много така да в словото, да. Дори си пуска телефон и си чете, слуша проповеди, слуша такива неща. И скоро идва, аз съм му казал, нали, сега аз не мога да настоявам и да го задължавам, той си знае кога, но той много скоро ще приеме Господ. За Негов Господ и Спасител. Да не ти бъде напразно идването един ден. А един ден, където е Господ, да бъдеш и ти. Защото там има радост и веселие, а тук има вечна скръб. Тук има плач и скърцане с зъби. Вечният огън да не бъде, а да бъдеш един ден, където е Господ. Всички да бъдем заедно и да хвалиме Господа Бога. Не само ние тук на това място, което се събираме, нали, в този дом, а по целия свят, които